Здравейте хора, аз съм Дидо и сега ще ви покажа арсенала ми за 2026 година. Така, сега ще започнем първо от леките неща. Тук имам драконови яйца. Ето, 3 пакетчета драконови яйца. И имам после то също като драконовите яйца. Това са пукащи топчета. Също като драконовите яйца. После имам мини фонтанчета. Ето ги мини фонтанчета. После имам фонтани големи. 3 бройки. Преминаваме към пиратките и по-силните неща. Имаме килимчета. Ето ги. Не са лоши тия килимчета. После имаме тройки. Ето ги тройките. После... забравих да ви покажа, имам въртележки пумпали. Това е най-слабото от арсенала. После имаме силвър кракърки, като всяка година. Ето ги. После имаме биг силвър кракърки. Ето ги. Биг силвър кракър. Не са лоши. Малко по-силни са от силвър кракърите. После имаме питбул. Имаме. Ето го питбула. Под него имаме червени вдовици. Ето ги. Всяка година си ги взимам. После преминаваме към малко по-силните неща. Мега Блек Девил. Всяка година си взимам от него хубава пиратка. После имаме тази година са нови Tiger Max Power. Ето ги. 20 бройки. Ето ги отзаде. Да прочетете. Категория F3. И за накрая имаме Big Bang-ове. Ето златен Big Bang от старите. Big Bang-ове. И титан петици. Ето ги титан петиците. Ето ги отзаде. И това ми е арсенала. Надявам се видеото да ви е харесало.